Здравейте хора, аз съм Сашо 59 и днес с мен е CS-манката. И те ще бъде Дера. Да, също мога да си направя малка битка, обаче той едва ли ще се съгласи. Да, са разлива. Саша ви разведе с къщата. Аз имам да оставя, защото ми трябваше да се ходя на басейн. Какво ще правим, не знам. Покажи им всичко. Добре. Извинете хора, че да ви покажа. Тук не знам какво става, обаче мисля да не по-правилно стая. Тук една микровълнова сложихме, не знам защо. Аз ще видя дали някъде има гейм. Това случайно да имаш запалка? Не. Че Дани Геймър, който всъщност името му е Дани, не беше макнал един Човек, аз съм Дани Геймър, аз съм Дани. Човек, той къде учава на YouTube, нали Дани. Еми, окей. В Скайп се казва Дани Геймър. Окей, къде е за... Гледах това видео, хора не очаквайте и аз да качвам да Minecraft, като качвам, то сигурно ще е без звук, но така става. Защо няма да си без звук? Пак не знам защо, аз знаех ли няма това? Имаш ли запалка? Не, зими. Аз уверях заради Дани. Да. Ще отида долу в често да. О, да, също можем да ви покажем колекцията си от дома. Ето това съм аз. Също днеска сниех волта и имам вече 3 златни яма. Ето я запалката. Питам сървъра ще е в... Описанието? Да. Това сървър се казва Gameplay. Gameplay BG. Да. О, да, не ви показах басейн, аз съм в... Какво справяте? Не, отклоних се от басейна. С който двамата го пострихме. Аз. Не, и аз помогна. Да, добре. Акула! Хванах акула! Не, чисто хвана. Искаш ли аз? Не, айде. Аз имам Warrior Gladiator и Ninja, по-добре са. Аз ще представя го. Пак напред. Аз си изриснах лева макс. Вече съм 3. Вижте. Сташо 599 изкопа половината е това. Служи дъма е тук. Аз служи дъма по стените, аз друг клас съм отбравил. Отдолу служих малко. Да, служи 5 блокчета. Ама вижте, всичкото симетрично аз съм го правил, аз съм слагал вода, аз съм начекил. Май тук не става много добре, защото те смага да го прави. Много запал. Да. Заложи са. Забавно е. Ай стига, човек. Окей. Спирам се, ако ти се спреш. Ти беше намерил в недъра. То как беше командата за недъра? Хора винаги, когато ходим, трябва да ме праща. Казвай, каква е за недъра? Ларк недър? Да. За първи път не трябва да казвам. Той сам Шофет 99 е братояка. Не е браточка, е братояка. Не, браточка съм. Официално от вената. Ти беше написал, аз вече съм братоячка. Братояка, не. Чета го. Сега ще го чета. CS банката вече съм официално от вената братояка. Недър ли не можеш да наближиш? Аз вече отивам там. Добре. 3, 2, 1.
се... О, да! Rose Games BG се завръща и човек сега стана пак смешен. Майко, къде падам? И аз това се чуда. Ай! С кой го изкопаваме? Къде е браточка? Братояк. Не, има малко Мини братояк. Пигман! Колко е сладичък! Лейте! Чакай, стой! Не, твой такова. О, да. Чакай, древен. Ма сега дори да не са ни видяли, Пигмани ще ударят. Имам стаки. Имам 74. Такова. Тук ли да минаваме? Не. Изведнъж един пигман. Майко, човек не ме почуте. Къде ми? Мислех си, че се падна това. Къде отива? Аз ще взема пясък на душите. Има едно. Ами трябва. Аз нямам място. Ще майна търта. Так, Добре, събирай поне кварц. Къде е кварца, бе, за тук? а то нали имаш едни растения до това? До пясъка на душите. Да, но те са в Форчен. И се казва Netherworld. Да. Вече ги няма. Човек, изкопани са, павлин ги изкопа. От целия недър. Какво? От целия недър. А ти къде изчезна между другото? Ами ходих само напред. Ще падна. Аз паднах. Напред! Къде си? И аз това се чува. Аз съм близо до един портал. И съм гладен като вълк. Имаш ли сникърс? Имаш ли сникърс? Сникърс ще ме наеде първа така. Да. О, аз имам един всяки две кабела богатствени апати. Чакай, аз съм телепортна до тебе. Хора, ако гледате това, взимайте такова. Взимайте камък в недера, защото гастовете не могат да ме убият. Айде приеми ли човек? И както виждате сега нещо пише. Секунда. Пятки! Какво ще пише? Я пак кажи. Човек ти си бил на крачка от мене. Ти си била и тука, а па виж аз къде бях. Аз пак да загубя. Аз съм е тука, спокойно аз съм за тебе. Добре бе, човек. Поне да ме гледаше. Не, сега се от теб ли е? Кажи, че е от теб. От мене. Аз бих един. Добре. Има един пигмен за теб с диамантен меч. Трябва да го убия. Не, бе. Тук няма PvP зона. Удари малко, слушай. Вау. Кой тук се е правил долу е? Още един. Нашия гост. Ей, моля една пира. То не снека пара. Искам един буряк за него един чурик. За мен една пира. Не така бе. Опа, ви парво. Има още парво, що? Ей, искате ли парво да играем? Не, те са приятели. Да играем да удари пинятата. Готови, ние победихме. Но удари пинятата. Човек, тази игра се казва Баница. Удариш някой да каже, искаш ли една баница? Или аз си убил хлапта. Аз не съм сигурен. Аз съм 44 лева акробат. Ти? Аз съм, не знам. Акробатик скил 30 бай какво? Не ми пише. Какво ще ти се го пише?
Я виж ти, кой реши да се Умирай! умира, момче. Кой левел си? 18. 12. Да, че, 12. Да, обаче аз съм умирал. И аз умрях. В лава. Добре, ама с моя помощ. Да те убия ли са? Как се стана? Не. То ли бих бизон? Сега ще въртяхме се в тръг. Много така влизам за втори път. Ами да вървим. О, нашето гостенче. Ей, какво ще кажеш? Да, с задна я мога. Спри, бе! Това беше мой гост. Което сби Ей, сега ще заграва. А тя е гост. Още един. Не, идва! Бие го с златна ябълка. Бие го с златна ябълка. Ей, сега ще. Изби! Ей, сега ще. Не. Тя е кой? Те. Защо не е бизона, бе? Защото аз съм гост. Ако си Гост гост, от тук, той играе в Майнкрафт. той Господ винаги е играл Майнкрафт. Кой? Господ винаги е играл Майнкрафт. Те искат какво ще заменим. Той ще заменим. Той ще заменим. И той ще заменим. Само за капан. Или поне да го слагам. Той падаше ли? Не. Чакай, аз ще... Какво ли ще прави? Да, това! Това, че не е бизона, не означава, че не можеш да умреш. Ще видиш какво ще стане, ако Ако те тако, така ли? ще ти затворя, ще те блокна, ще кажа на хората лично да се изпълни, ще се изпълни. И аз ще букнеш, напиша злобни коментари и ще... В кое бе? В V-Box ще кажа някакви злобни коментари, които Ето си много гаден начин. ти... Аз искам да събера малко лава, ти имам тук. Ай, събирай! Да не е да станеш геймър БГ. Геймър БГ е на съм по-дай. А тогава защо не му се сърдиш? Ай, добре сега. Браво на тебе. Хвърлил съм си колата с... лавата с неща. С война? Не се оказва сега. Ама аз му казах. Много добре. Да, усещаш ли, че ако запаля огън с запалка е по-силен от меня в Нейвера? Добре, не знам за какво ми говориш. Неговите химични лекции стават. А не, тук имаше предмет. О, ето. Сега ще да се сними това. Окей, цей смърката. Дай, ще взема. Не. Айде го ти, Премо с shift отзад. той иначе ме гледа ли са? Ти къде си? Тук в Бигмана. Би се с Бигман. Чакай сега. Чули ма, урут. Сърч трябваше да гледате това, ма такъв е живот. Го трябваше да гледат. Ами мисля... Кой ме удря? Диструвас? Да. Окей, това ще е за епизода. Надявам се да ви е харесало и чао.